Здравейте, аз съм Фънкъс, тук до мен е Максим. Кажи нещо. Аз съм създал тази база, която сега ще видим, Така, това е епизод по поръчка. за който мрънкам от доста време. Вярно си е. Така, това е някакво лаво-водно сношение. Да, ето е закусванията. Идваш тук да си поръчаш сигурно. Да, и още как. И той готви. Ето го VIP мястото, О, да. Някой е. където моят приятел Християн, който е създал сървъра, е вътре. И как се зова той голем? Какво? What the fuck? Видяхте ли го това, че го имаше ли го в началото? Не! Майната му, как се появи тук? Добре, няма значение. О, да. Ако си питате защо съм... Извинете. Ако си питате защо съм без скин, сървър 178 и там няма скинове, къдете към следващата стая. Това е магазин за легла и спа, още не съм решил. И мисля ли, че казвам същия път, щом вляза в сървъра заедно с Хриси, да взема да разширя малко на там. Нещо такова. Да, Ето така, примерно. да, Нещо така. Добре, няма сега да я разширяваме все пак. да. И така... Мисля, че епизодът е съвсем мъничък, така че дайте да покажем и нещо друго. Какво искаш да покажем Да още от видим, сървъра? да покажем ли тайната стая и вече ще я покажа. Коя стая? Онази с пинът. Спин. Пин, Пин. бутони, Къде е тя? къщата ти. Окей. Ама коя си... То вътре има 300 стаи. Добре, дайте, ще ви покажем. Може какво ще ви покажем. Може би да ви покажем... Градините, които някои хора построиха. Не, много са гадни. Статуите си ги показвал. Не съм ги показвал. А тук лагва за световно. Да, кой знае, че може би ще снима клипа отново. Добре, ето, сега ще ви кажем с това. Искам в коментарите да напишете коя от всичките най-много ви харесва. Това съм го правил аз. Твой автополър. Да, мой портрет, само че косата ми се залезвах на другата страна, карайте. Вие съм с къса коса. Това трябва да е статуята свободата, отправена от краси. А това трябва да е фин. Направен от теб отново. Така. Напишете в коментарите кое от всичките е най-хубаво. Аз съм най-хубаво. Така. Да покажем и нещо друго. Да, корабите така, само отвънка. Да. Това е правилно също от краси. Ето един голем. Да, отгоре има глич над голем, защото големите са големи две блокчета, а той ходи на едно, ето. Някакси много е странно. Да. Така. Тук е нещо като снаряд. Да. Обикновен кораб, няма да го гледам отвътре. Нищо интересно. Да. Сега ще ви покажа моят кораб и кажете кой от двата е по-хубав. Ето и хотел някакъв. Да. И от другата страна магазини, плаж, боулинг, вулкани. Да, и много неща са. 45 постройки и броих за последно. Такива големи са само, че. Ето това е моя От кораб. другата страна бананов кораб. Да, това е молочица. Да, Ето тук нещо като рул и така нататък. И ето го бананчето. Това е боулинг зала. Добре, ще влезем за малко в нея. Да покажем как работи. Ти вече не си ли го правил? Не. Този епизод го снимах и после го изтрих. Ето. И взимаш го това, прицелваш си, мяташ го. Дали ще влезне? Влезне. И така трябва да го направиш 4 и накрая получаваш наградата от мината, което съм аз. Аз не дам награди. Значи си прецакваш. Да. И тук взимате обувки да не види се И хвърля. защо едната от обувките е сложена криво отляво? Не знам, някой си е парник от тук. Нещата. Така. Мисля, че бях аз. Може седно. И това ще пусна до постройка, която ще покажем. Вулкан, който по незнайна причина бълбука. Ще вътре има стрели, много яко изглежда, нали? Как бълбук. Да. Така. А сега може да лагне доста при това. Така че трябва бързо да се отдалечим. Да. И трябва бързо да го напълним вулкана. Така. Сега го хващаме това и го пускаме. И гледайте сега колко е яко. Гледайте. Вау! Много е яко. Идеята дойде благодарение на Максим, който седи вдясно от мен. На куково лято, ти сам го измисли. Не е вярно. Ама е вярно.
измисля, не е сигурно. Сигурно е. Не мисля така, но добре. Това Да, беше... аз само едно нещо от това място съм го построил. Нищо, добре. Това бяхме аз Фънкъс и Максим до мен с името Uber Goldfish и ще се видим другия път с оцеляване вече. Чао!